Рая е на година и 8 месеца и вече пее песни. Айде, мамо, почвай да пееш. Айде. Коя песен? Първо, мила моя мамо. Айде. Пей. Мила моя. Айде, мамо, пей. Пей, после ще играеш с телефона. Айде, пей. Ще пееш ли песничката? Не. Защо? Не. Онче Бонче ще пееш ли? Не. Нищо ли няма да пееш? Деда. Какво ще гледаш? Ама ти трябва да пееш, после ще ти пусна да гледаш. Бонче. Щупено пиранче, риба штука. Сега давай другата песен. За рождения ден пей. Ден туя. Честит рожден ден за теб. Пей, мамо. Ден тута. Тую. А ще пееш ли, мила моя мамо? Мила моя. Мамо. Сладка. Тата иска. Добричка. Как да кажа, мамо, колко те Тата бита. обичам. А как казваме ни? Нанка, нунка, малката Мука. маймунка. Ти какво си на мама? Какво си, мамо, ти? Какво си на мама? Беби. Бебито? Не си ли момичето? Момичето на мама ли си? Мики. Не си момиче? Мики. Момиче ли си, мамо? Да, хубаво момиче. Друго ще кажеш ли, мамо? Мила моя. Мамо, мила моя мамо, как пее Рая? Мила моя мама. Мамо, много обичам тати. Тъй ли? Обича ли тати? А ще кажеш ли на мама тайна? Айде. Рая. Мусю. Мусо. Шуши мусю. Мусо. Айде, кажи сега чао. Лека нощ. Да. Кажи лека нощ. Тата. Лека нощ. Куко. Я кажи, мамо, има ли гълъбче навънка? Да. Как казваш ти? Има гъбчи? Ням гъбти. Гънка. Няма гъбче гънка. Така ли, мамо? Да. Да. Айде, чао,